Здравейте всички и добре дошли на епизод номер 131 на нашата поредица на FIFA 23 Ultimate Team Road to Glory. Днес EA са решили да пуснат някакви интересни пикове. Едното се казва Trophy Crafting Upgrade, то това мисля, че даже същото от някои дни, но Silver Smelting Upgrade е от днес, мисля, че и 82 Plus Player Pick. Има и 81 Plus Player Pick, който е леко useless, защото има 82, но аз, тъй като се предсаках малко, направих 4 нормални пика, които бяха от преди няколко дни и си ги направих тях, така че сега ще ги отворим набързо да видим какво ще ни спадне. 8 играча тук, които може би ще се на... Франция, Сете, ами, започваме мега добре епизода с 90... Ти лут ли си, бе, брат? What? Мега якия пакет. 300k SEN. Вау! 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 Ти лут ли си, бе, брат? SEN и Бензема. Вау! Сърбия, Left Mid, Костич. Вау! Ами, Костич, Райс, тия пакети взеха да дават. Бензема и SEN. Вау. Трети борд. Right wing. То беше прекалено, но да, 83, окей. 83 Асенсио, моля те, кажи ми, че е трейдабъл. Не е трейдабъл. Не, знаеш какво. Някой се занимава за Асенсио в момента. Вау! Не мога още да... Още ми е малко странно. Въобще не очаквах. Въобще не очаквах. Сега ще направим един от нея пикове да видим какво ще ни се падне там. Добре, тъй като нямам въобще фодър, пробвам само един на бързичко да видим. 82 плюс плеер пик. Един от 3. Може да дават, може да не дават, спрямо това ще преценя дали да ги правя. Ми, ще ги правя. Реално, що да не ги правя? Добре, направих още един. Буквално клуба ми е съсипан. Нямам никакви играчи. Никакви играчи, обаче... Бра. What is going on? Успях да го направя още един път. 10 пъти имам право за 24 часа, мисля, че този път даде слабо. Но ще взема Марко Асенсио. Аген. Ползвам тия, които са Конмебол Либертадорес. Ползвам Конмебол Либертадорес. И пети път. До сега мега добрите пикове, не мога въобще да се оплача. Добре. И 1.81 плюс прайм с някакви мега бонуси, буквално шамистощият клуба. Ама, такова е. Еми, очаквано. За вас е една секунда след като сте гледали предишния клип. Още не съм пробвал нито Клозе, нито SEN, обаче EA са пуснали, два дни по-късно, са пуснали 85 рейтед състав и 83 рейтед състав за 15 играча над 83. Няма как просто да не го направим. Само купих тренд, защото не искам да давам този Бензема, който ми се падна. Събмитваме го. Отваряме тук, не знам какво ще има, защото ще го отворя, просто защото е така. Да имаме за спорта. Нямам никакъв фодър.
Най-низкият фодър, който имам Gold Rare е 83-ки, но явно такъв е късметът. Мисля, че тези би трябвало да се продават. Затова ще ги пусна в трансфер пайла, просто да ги има. И ще отворим, ще направя другия став и се връщам всъщност. Приготови сме и с вторият състав. Купих само Влахович и Бен Йедер, защото ги нямах 84-ките, но поне изчистих клуба от всякакви реари играчи. Смисъл такъв 83-ки почти нямам, така че всичко, което дойде тук, ще бъде... той е репитабъл. Найс. Не знам дали са пуснали нещо друго EA, но нямам никакъв фодър, хора. Никакъв фодър. Абсолютно никакъв фодър. Което, не знам, утре вечерта трябва да играем на стрима. То, всъщност не знам ще, но вие когато гледате този клип, най-вероятно същата вечер ще играем на стрима. Този пакет е специален. Добре, отваряме го да видим какво ще се падне. Аре, ей, моля ви се, дайте ми нещо. Информ. Франция. Right wing. Олисе, но може да се крие зад Олисе нещо друго. Моля ти се. Гунди. Нищо не се крие. Вау. Майкъл Олисе. Вау. Добре, тъй като съм разочарован, правим го наново. Взех само Жоржиньо. Давам го то Олисе. Ко да го правя, брат? И Гунди няма да ми трябва. То път мисля, че ще пак на нещо добро. Затова не знам. Надявам се просто. Пак то, какво стане реално. Отварям ги тия. Да. Тия двама също ги имам. Тия пакети нищо не дават, така ли? Всъщност ще ги отворя набързо, защото не знам всъщност дали ще се падне нещо, може да се падне нещо. Да. Ужас. И тук още един трябва да има. Small rare players, mixed players pack. Small rare, mixed players pack. Добре, поне е Gold Rare. Найс. Тъй, правим го за втори път. Надявам се този път да се падне нещо. Come on EA. Give me something. Купих Влахович и Грилиш само. Оставам с 34 000. На едно този път да даде нещо. Моля ти са ви. 15 играча над 83. Един поне някакъв... Нещо готинко. Нещо яко, което да използвам сега в Rivals. Нещо яко. Моля ви се. Вау! Най-високото 85, бе, брат. Вау! Мега ел. Сега, ще изпробваме SN на резервенска мега и Клоузе. Надявам се да взема 3 победи, възможно най-бързо. Но не знам колко бързо ще стане това. Sky Marine започваме. Трябва да се сменя стадиона. И екипа. Екипа определено трябва да сменя. Рубен Диас, Робертсън, Казимиро, Шаби, Алонсо. В четвърта дивизия сме, хора. Не пейвайте толкова much attention на отборите на опонентите ми. Просто съм в по-ниска дивизия. Оно! Листва. Пеле. Мбапе. What? Какво беше това, бе, брат? Маркизио вкарва, де. Бах ти атаката, бе, брат. Майко мила. Мега рандъм неща се случват, брат. Мбапе! 2-2. Я е туре! 3-2. Извинявам се. 2-3 се тая, няма значение. Рубен Диас. Пеле не мога да надбягам. Рубен Диас. С Пеле. Нормалната карта. Голд карта на Рубен Диас. Я, 4-2. Реално е просто как не мога да надбягам с Пеле никой. Не знам защо.
И какво правиш? Фейк, офсайд трапа ми правиш. Абе, кавал. Я бега от тук. Много се взел на сериозно нещо. Не разбирам. Левни си кът хората, нормално. Без да си вадиш червени картони, без да спъваш. Защо трябва? Е, това не го разбирам. Кът си по-добър, левваш, примерно. И това е, защо трябва да фаулираш, брат? Следващият опонент. О, фък, темпус, фугит? О, вау. О, вау. О, той е играл много за това Беркам, брат. Този е луд. Луд. От всякъде луд. От всякъде целият луд то, целият. Ембапе! Брат, червен, няма ли тук отзаде ма фаулира, или? Аре, Пеле. Пеле! 1-0, добре. Не! Добре, бе, брат. После ме питате защо не ми се играе. Добре, бе, брат. Жиноа! Като резерва влезна. Абсолютно заслужена победа. Той има нереален вратар. Просто Куртуа е най-добрия играч. Най-добрия вратар, дето съм и се изправил срещу него просто. Не мога да повярвам колко удара ми отне да вкарам 2 гола. Имам 8 XG. 8! Аз съм вкарал 2 гола. Смених си и екипа и стадиона на Кемал Ататюрк стадиум ще цъкаме, където ще е финал, мисля, че в Шампионска лига тази година. Истанбул. Истанбул? Истанбул. Готин стадион. Но Манчестър Сити да е там. На Виктория Пилзен съм сложил екипа. Нищо не можах да направя, брат. Е, хубав го. Много хубав го. Пеле? Браво! Мести пак вратаря. Добре, бе, брат. Как така пада в него, бе, брат? Три пъти та атака я отнемам, бе, брат. Я-я, браво, браво! Трябва да го бия, бе, брат. Просто е нереално колко му връзва, бе, брат. Аре? Айде! Не! Вау! И горе ще я подаде, брат, и е гол. Още един гол. Ти си... Това е просто нереално, брат. Айде, бе! Нещастник. По това мога да разберете колко е... Просто няма да коментирам, брат. То не, няма смисъл. Два червени картона се извади накрая, като видя, че няма да му стане работа. Като спря да му връзва. Защото това е нереално, брат. Нереално е, брат, разбирате ли? Тук още си едитвах епизода и забелязах, че не съм записал край. Но сега ще запишем, съответно и ще си вземем наградките от Rivals направо. И ще ги отворим да видим какво ще ни спане. Разбира се, че взимам това с възможно най-много пакети, защото нямам никакъв фодър. И в момента нямам абсолютно никакъв проблем те да бъдат untradable и аз да ги събмитна в SBC-та. Не съм играл днес, защото бях на работа, другата ми работа, но тази вечер ще има стрим, когато гледате този клип. Да, тази вечер ще има стрим, около 9 мисля да започна, защото да,
Мисля, 9 е окей като време. Борт. Финландия. Храдецки. Окей, Лукас Храдецки. Храдеки. Храдецки, не знам как е. Радецки. Тия неща реално не ми трябват. MLS ми го дава като рер. MLS Лига Менеджер Лига е рер. Найс. Найс. Но все пак трябва да има и пълнеж в тия пакети. Не може всичко да бъде играчи. Колкото и да ми се иска. Трябва да има и някакви консумабълс. Един дупликат. Треньор. А, Celtic Rangers. Ми се паднаха екипи. Истинското дерби. Нека да видим какво става. Остава 2 мегапака. Yes, 30 items. Това е добре. Борт, окей. Okay. Турция, CM, Чаланово. Добре, това е окей. Okay. 84-ки. Ще ги вземем. О, Трипиер също. Браво, един дупликат. Супер. Супер. Радвам се. Пистачио. Това не беше ли фъстък? Шам фъстък, мисля, че трябва да е пистачио. Мегапак, отваряме последният пакет. Дори не е борт. Ще направя набързо едно-две от уния пикчета, защото ще имаме играчи сега. Добре, реално имаме един да направим от тия, защото няма толкова много рейер, колкото си мислех. Един от 382+. Успях да направя от тези някои, вече приключваме епизода. Един от 381+. Реално, просто ги правя, защото не знам. Не знам и аз. Правя ги, защото ми е интересно. То грайнд ме кефи на този тип играчи. Давид Силва ще взема Заха, всъщност няма взема Давид Силва, просто защото няма никакво значение реално. И последният е мега добър, защото ни се пада Каземиро. Какъв по-хубав начин да завършим от това с играч на Манчестър Юнайтед. Шугвам се, разбира се, няма никакъв проблем. Каземиро е висок оверал. Надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, знаете процедурата, коментирайте, харесате, абонирайте се. Дискорда ми е в описанието. Чакам ви тази вечер на стримчето, където ще цъкаме.